искам един човек Пламен, който е един чудесен акордеонист, и понеже свири на следващите песни, които ще изпее един негов любим акордеонист Митко Балджиев, аз ще изпее едно блокче, първата песен моя, втората, аз също съм се учил от Станчо Стулев като Валерия, ние сме по-млади от Станчо, ще бъде миксирана, и третата е вече на една друга певица, която живее в момента близо до Трекляно. И така, вече можете да играете с Митко Балджиев и Пламен. Браво, Борце! Айде, седе, седе по поло, айде, къде дома, всичко е готово. У нас стара матя от години чека, синога ожени, староста е лека. У нас стара матя от години чека, синога ожени, староста е лека. Гледа, да сти вежди връщи, сака да е деда. У нас стари ката и скъпия гледа, да сти вежди връщи, сака да е деда. Не мой се вде, не мой не бе, гони, добре готи от себе, а прего се рони, добре готи от себе, а прего се рони. Чекат и чекат плато да запия, у нас тини гостя на супра с ракия, чекат и чекат плато да запия. Не мой сърде, не мой не бе, гони, добре готи от себе, а не го се рони. Добре готи от себе, а прего се рони.